Здравейте, аз съм Шаро Хексик, както виждате на инстаграм GTA 5 синглплеер и понеже има само един единствен човек в онлайна, който влезе когато хоснах LTS да играя. И затова днес ще ви покажа едно модче. То е мод меню, което го видях съвсем случайно и все още човека работи по него. Но понеже прочетох и вие сами може да прочетете, ако го намерите, Psylock се казва. Той сам ще ви го покажа така. Ето го виждате как се, как се пише. Той също има YouTube канал, той е пичага. Понеже той работи по добавяне на неща, които са като стари DLC-та за Хелоуин и други глупости. И затова реших да покажа неговото мод меню, понеже в момента може да не съдържа кой знае колко по-различни неща, но за бъдеще ще съдържа със сигурност. А герой ми почва да му се сваля кръвта, защото се уморих така. Освен това, съм си харесал още няколко модчета, които обаче ще ми трябва малко повече време за да ги инсталирам, защото става дума за графика и за едни супергерои, дето ще ви бъдат доста интересни, но това може би ще го запазя за събота и неделя, защото, както казах, ще отнеме малко повече време. Сега да започваме с разглеждането на менюто. Опа, не съм свикнал да го мърдам с цифрите. Имаме Player меню, естествено, Weapon меню, след което имаме Vision меню, Vehicle меню, World меню, Time-чето, Weather, тук Credits, DLC-то. Както виждате, все още няма добавени, но ще има. Освен това, човека мисли да добави някакви модати оръжия, които да не са само от самата игра. Тук естествено си имате обичайните настройки, като имате Vehicle Rockets. Това е много яко. Показал съм го вече, но... Алат. Ами да, не работи. Шанс е. Я да видим дали има нещо, което по принцип го няма. Ало, добре. Имаме свежи токи добавени, тук тия са си нещата обикновените. Мачетето, което не знам откъде може да се вземе, и голф клуб. What the fuck? Сериозно? Найс. Стънт гънче, глупости, добре. Ами, оръжията са си нормални. Виждам менюто. Това е да гледате топлината там. Вижте ги тия в колите. А, лад, какво става там? Кой падна, бе? Как падна? Лад. Ама, това в колите ми е много яко. Гледайте ги как се да... Айде! Хвърли боба! Я? Вау, окей. Night Vision-а. Чайте, не за препоръчване да го включвам сега. Имаме невидимост, което също е яка опция. Limability, това пък какво трябва да е? Да, там за тия абилитетата, но няма значение. Добавил е Ultra Jump, Fixed Player, вау. Adcash, Wanted Level Down, изчезва от тука, да се направя смъртен. Ultra Jump е нещо ново, не знам колко високо скача, но сега ще пробваме. Але хоп! Оле боже, Ultra Jump е направо, what the fuck? Тука малко е попрекалил според мен. Ultra Jump е направен много, много утра, така. Чай цара го изключим, защото пак ще отида в небесата. А така ще видим по колко дава. А, то трябва да се сламе, окей. Fixed Player, Teleport Skin Changer. Да. Щеш да е яко, ако някой направи Skin Changer, така че да показва отдолу как реално изглеждаш, но това според мен ще отнеме адски много време. Имаме Teleport и The Waypoint, това е много яка опция, която може да се използват естествено. Да речем, маркирате си Айвиенското колело. Дъра. И мързи ви да отидете там. Буфц. Да. Не ме е спална точно на него. Под него ме е спална, но това е много яка опция, която може да се използвате. Други глупости, които имаме, яваме какви телепорти. Ау, стип купа. Добре. Сето се какво да добави. Тук имаме чилят, други глупости, но тия неща не ни интересуват. Виждам минуто вече го показах. Аз искам да направя първо времето нощ, за да го тествам. Леле, мале, как станаха изведнъж? Защо станат тебе? Седите, бе? Стойте. Night Vision. What the fuck? О, фак, пропуснах. Живи, здрави.
Да го изключим. Та, просто тия. У, колко яко не бе. Така, World Menu. Moon Gravity. Я. Е, добре. Защо не се усеща тази гравитация? Или тя е... Я. Чайте. Сега ще пробваме. Само, че трябва да стигна по-бързо до колата. О, помисли си, че не записвам. Стрел гъна или с базуката. С базуката, така. Би трябвало сега колата да изхвърчи. Я да видим. Бай бай, ма френд! Приятен полет ти желая! Ами мен нещо не може ли да му даря? Еее! Това е гадно! Искам нещо и мен да ме удари! Къде отиде колата? Изчезна. Полиция! Гръбни ме! Моля ти се. Чеса. Се опитам да ме прегазят, за да... изхвърча, ако мога. Я. Стой, сгази ме. Не успя. Нека дърлик. Дори не можеш да ме прегазиш. Я. Ето, пич. Уху! I believe I can fly. А, как да сляза обаче? Ай! Help me! Кво ме герате, бе, жени? Помогнете ми! Fuck you! Е, сега ще ви каца на главата. Oh, fuck. Добре, кацам! 3, 2, 1... О, подхлъзнах се, fuck! Не! Помощ! А, добре, кацнах. Значи... Това са проститутки, които много знаят... да се подиграват, ама... приятен полет. Така. Лети, лети! Какво, въздуха ли искаш да то правя? О, добре, ела. Ела, а така. Стой. Ужас. Ужас. Гавра с труп, ако не сте виждали. Чайца. Искам да я ударя. А, завъртях я. Вау. Така, и след което взимаме следващата топка и... Пфф, то следващата топка не мога да отлети от там, я. Я мога ли да откарам до там? Ще отиде ли? А, ударих я! Стой. Не! Да не сте посмяли! Уху! Let's fly away! Йей! Ще ме стрелят ти, я. Дърадам, дърадам! Ще оцеля ли? Фак. Опитвам се да оцеля са. Тарадам, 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 тарадам. О, фак. А, ей, сега ще трябва да оцеля. Не! Не мога да оцеля проклетата жена. А, оцелих я. Уху! Имаме звезда! Ама истинска звезда. Кога ли ще падне? Maybe никога. Така, какви други глупости имаме тука? Тайма, това вече го разбрах. Уедър менюто. Вятър. О, да, наистина. Започва да духа, гледайте. Вау. Това е яко. Екстра съни, клиър, клаудс. Смок фоги. Оу! Маглата ме кефи. Брутална е. Оверкаст. Рейн. Дърдъм, дърдъм. А така да се измия сега. Тъндър. Уу! Обичам светкавиците. Такова грозно. Неутрално. Сноу. What? Да. Fuck. През нощта е свето, когато вали стяг. И то даже е по-свето от през деня. Добре. А така е още по-яко. Сноу лайт. Ексмас. Тие са добавили 1000 простоти, които са безмислени. Но... Фото такова, пича си решава World Menu.
Moon Gravity, Random Copson, Random... Я. Това са някакви други просидите, но не ги знам за какво са. Я да видим, вие към менюто, така. Сега, да си взема някаква количка и да видя какво мога да и направя на нея. Преди това обаче, трябва да цъкнем ето това нещо, защото ми писа. Леле, колата ми, чайте! Оле! Word menu. Moon Gravity. Опа, така, готови сме. Приземихме се. Така, Car Spawner, естествено, не са направени по... фикс. Не са направени по различните отдели, а са направени обикновени. Paint Random. Добре. Герите! Герите Долновера! Вау! Това изглежда много яко, такова хакерско. Rainbow Car. Това навсякъде го има. Seat Belt On. Това да си сложа коланчето. Глупост. Непобедимост, Strong Wheels и Speed Boost. Да, Speed Boost всеки го обича. Леле, и като съм без колане, така. Пичове, това са като цяло нещата. Горе-долу, както виждате, абсолютно същите неща ги има и в Native Trainer-а. Но с една разлика, че този пич ще добави DLC Cars и други глупости. Може да прочетете там, каквото е написал и съответно да изчакаме заедно нещата, които той ще добави. Ако това видео ви е харесало, малека го казах. Ако това видео ви е харесало, може да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал. Какво ме казваш, бе? За да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и бъдете. Бай-бай!